Добър вечер! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта облачността ще продължи да се увеличава и на места в Северо-Западна България ще превали. Ще духа слаб в Дуновската равнина, умерен Северо-Западен вятър. Минималните температури утре ще са между 3 и 10 градуса. Ще бъде предимно облачност, валежи от дъжд, по-значителни в централните части на Северна България. От Северо-Исток ще прониква по-студен въздух и максималните температури в повечето райони ще бъдат между 11 и 16 градуса. В София около 10. По Черноморието ще бъде ветровито и там ще завали първо по северното крайбрежие, а до края на деня и на юг. Звалежи ще бъде и в планините, като над 1200 метра дъждът ще преминава в сняг. Ще духа умерен вятър от север-северо-исток. Температурите ще се понижат и в курортите. След обед се очакват стоености от 3 до 5 градуса. Застудяване и валежи утре и на Балканите, повече в източната половина на полуострова, както и в Северна Гърция. Причината студен атмосферен фронт, който ще премине през Балканите. В събота у нас ще остане ветровито, но ще превалява вече на по-малко места. В неделя облачността ще намалее, ще има и слънчеви часове, но и много райони с сутрешни мъгли на места трайни. В началото на новата седмица максималните температури още малко ще се понижат. Така бе прогнозата за времето. Спокойна нощ.